Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Pashatya Desha Tarine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadara Shivasadi Gauravakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Haribo. Yes. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So we will read from the 10th canto of Srimad Bhagavatam, chapter 24, Worshipping Govardhana Hill. И така, от 10 песен на Шримад Бхагаватам, 24 глава, озаглавено обожанието на хълма Говардана. Yes, because today is Govardhana-puja. Защото днеска е Govardhana-puja. Yes. So we will see what this means, the worshipping of a hill. Сега ще разберем какво означава това да се обожава хълма Говардана. We don't worship hills normally, we worship Krishna. В повечето случаи не обожаваме хълмове, обожаваме Кришна. So, well, we will find out. Well, actually, because maybe here it is not said. We'll see if it is said, then we'll see why we worship a hill. Let's first read Srila Prabhupada's summary of the 10th canto. He published this in 1970, long before Hare Krishna. Just before even the other cantos were published. Сега ще видим дали изобщо трябва да обожаваме хълмове. Нека първо да прочетем обобщението, което Шрила Прабхупада даде още в самото начало, преди да бъде публикуван Бхагаватам. He felt that possibly he would not be able to finish the Bhagavatam, the verse by verse translation and purport. And yes, it's true. He stopped with 13, and this is 24. Понеже Шрила Прабхупада се страхуваше, че няма да успее да завърши Шримад Бхагаватам стих след стих, и затова първо той ни остави обобщението. И това беше наистина така стана, той стигна до 13 глава, а пък тук сме на 24 глава. What he did, practically what we will be reading are the verses, it's translation of the verses, and of course some purport, but it's not, if you don't know the verses, you don't know which is which. So everything will be there, translations and purport simultaneously. И всичко тук е направено по стихове. Този, който знае стиховете, ще може да ги открие. И не само, а и поясненията. Тук всичко е дадено в това обобщение. So while engaged with the Brahmanas who were too much involved in the performance of Vedic sacrifices, Krishna and Balaram also saw that the cowherdmen were preparing a similar sacrifice in order to pacify Indra, the king of heaven, who is responsible for supplying water. И така, докато били ангажирани браманите твърде много с приготовления за ведическа церемония, за ведическо жертвоприношение, Кришна и Баларама видяли, че също и пастирите се подготвили за подобно жертвоприношение с цел да бъде удовлетворен Индра, краля на рая, който бил отговорен за доставането на вода. So yes, we understand that everything is personal. So water is not just coming from the sky automatically. И ние разбираме, че всичко е личностно, а не е така, че водата идва от небето автоматично.
Yeah, the material idea is that material nature is just happening. За материалиста той си казва материалната природа, нещата просто се случват. Therefore, we call them materialists. Затова ги наричаме материалисти. The supreme absolute truth is matter. За тях върховната абсолютна истина е материята. There's not even anything spiritual, it's all material. Няма абсолютно нищо духовно, всичко е материално. And then we have those who understand, yes, there's something spiritual, but it's definitely not personal. Има и тези, които казват, да, има и нещо духовно, освен тази материя, но то не е с личностен происход. The impersonalists, so we have the materialists and the impersonalists, and then we have the personalists. 3 categories. Имаме 3 категории: материалисти, имперсоналисти и персоналисти. Yes, so then the impersonalists, we have the Mayavadis and the Shunyavadis, or the Buddhists. But it's a slight detail difference. Ultimately, it's not personal. That's the important point. Измежду имперсоналистите имаме 2 основни категории: Майявади и будисти. Но и двете категории са имперсоналисти. So devotees, they are known as personalists. Vaishnavas, worshippers of Vishnu as the supreme person. А преданодарените те са известни като персоналисти, вайшнави, които обожават върховния като върховната личност. And because Krishna or God doesn't work, so when work has to be done, he has others who can do it for him. И понеже върховния той не работи и когато някаква работа трябва да се свърши, той ангажира други личности да свършат работата. It's like any important, powerful man. He doesn't have to work. He just makes a phone call and everybody runs. Както всеки важен и могъщ човек, той няма нужда да работи. Просто едно телефонно обаждане и всички почват да се задействат. And Krishna is so powerful, he doesn't even have to make a phone call. Кришна пък е толкова могъщ, че дори не му се налага и да се обажда по телефона. Just by his desiring something, automatically somebody understands I have to do this and everything will be done. Просто като пожелая едно нещо да се осъществи, всички разбират за това желание и всички те почват да го изпълняват. So in the government of the Supreme Lord, Indra has the water department. В правителството на Върховния Бог Индра е в департамента, който отговаря за водата. And here you also have a water department normally, and people get supplies from some agency and they are controlling the supply of water. Тук също имаме отдел, който отговаря за водата и там има агенция, която доставя вода. And you have to pay for the water. И също трябва да се платиш за тази вода. So you also have to actually pay for the water that's coming from the sky. И затова ние също трябва да платим за водата, която идва от небето. So how do you do that? By sacrifice. Как правим това? Като извършваме жертвоприношение. So, because people in those days, they understood that, so they wanted to have a sacrifice in order to please Indra, so he would continue to supply rain just when it's needed, the right amount, not too much, not too little. И понеже хората разбирали това, те се опитвали да направят жертвоприношение, за да удовлетворят Индра, за да водата, за да не е твърде много, също и да не е твърде малко. So he controls the rain, he controls also the clouds and everything. So when he's displeased, there may be inundations, there may be hurricanes and torments, how do you say, lightning, and so many disasters happen. Когато той не отговаря само за дъждовете, но отговаря също така и за облаците, и когато той не е удовлетворен, тогава може да има различни природни бедствия. So, Srila Prabhupada says that as stated in the Chaitanya Charitamrita, a devotee of Krishna has strong and firm faith in the understanding that if he is simply engaged in Krishna consciousness and Krishna's transcendental loving service,
then he's freed from all other obligations. Както е споменато в Чайтания Чаритамрита, предано дание на Кришна, има твърдата вяра в разбирането, че просто ако се ангажира в Кришна съзнание и в трансцендентално любовно служене на Кришна, тогава той е освободен от всички други задължения. A pure devotee of Lord Krishna doesn't have to perform any of the ritualistic functions enjoined in the Vedas, nor is he required to worship any demigods. Чистия преодарен на Кришна няма нужда да извършва каквито и да е ритуалистични дейности, които са предписани във Ведите, нито той трябва да обожава някой полубог. Being a devotee of Lord Krishna, one is understood to have performed all kinds of Vedic rituals and all kinds of worship to the demigods. Бидейки просто предано дарен на Бог Кришна, трябва да се разбира, че този човек вече е извършил всички видове ведически ритуали и вече той е обожавал всички видове полубогове. One does not develop devotional service for Krishna by performing the Vedic ritualistic ceremonies or worshipping the demigods, but it should be understood that one who is engaged fully in the service of the Lord has already fulfilled all Vedic injunctions. Личност, която не е развила предано служение към Кришна, чрез различни ведически ритуални церемонии или обожаване на полубоговете. По-скоро човек не е развива предано служение към Кришна чрез различни ведически ритуалистични церемонии и чрез обожаване на полубоговете. Но трябва да се разбира, че този, който е ангажиран изцяло в служене на Кришна, вече е извършил всички ведически предписания. In order to stop all such activities by his devotees, Krishna wanted to firmly establish exclusive devotional service during his presence in Vrindavan. С цел да се спрат всички подобни дейности от неговите преднаударени, Кришна искал много твърдо да установи уникалната позиция на правилното служене, докато бил в Вриндаван. So the fact that devotees don't worship the demigods doesn't mean they disrespect them. Това, че преднаударените не обожават полубоговете, не означава, че те нямат уважение към тях, са неуважителни. So there's a difference between worshipping and respecting somebody. Има голяма разлика между това да обожаваш някой и да го уважаваш. So the devotees understand that the demigods are actually also devotees who are like government servants in the government of the Lord. Преднаударените разбират, че полубоговете са също слуги на Бога в неговото правителство. So the worship is not necessary. Actually, Krishna Bhagavad Gita says that less intelligent persons, they worship the demigods because they also want to have some material benefit. Неинтелигентните обаче обожават полубоговете. Защо? Защото искат различни материални ползи. So devotees are not interested in getting any material benefits from any demigod. Преднаударените, те нямат никаква цел, никакво желание да получат каквото и да е материална полза от който и да е полубог. Well, they should not be interested. Или поне не би трябвало. Because they may be interested. Може и да се интересуват. Yes, we have that already. We have seen it. There's some devotees who came to Krishna consciousness, and in the beginning they understand, we only worship Krishna. Then somehow or other they know, and they go to India and they hear so many things, and then somehow or other they become attracted to maybe worship some demigod to get something for Krishna, of course. Виждали сме това. В началото някой идва и е много ентусиазиран да отдава предано служене на Кришна, но след това отива в Индия и разбира толкова много неща и започва да обожава
някой полубог, за да получи някакво материално благо, разбира се, който ще го предложи на Кришна. So, this is very risky because maybe in the beginning one said, yes, I will want to be very rich because I want to use all this money for Krishna. Това е много рисковано, защото в самото начало човек може да си каже: аз искам да стана толкова богат. Защо обаче? За да мога да използвам всички тези пари в служение на Кришна. And then when the money comes, then something else becomes more important. Обаче, когато дойдат парите, веднага други неща започват да стават по-важни. So, Krishna wants us to stop all these ideas and establish exclusive devotional service in Vrindavan. И Кришна искал да спре всичко това и искал да установи изключителното или уникалното значение на чисто преемно служение в Вриндавана. He says the same thing in Bhagavad Gita. He says, don't do this, just mame come. You only surrender to me. Forget about all these other ideas and just surrender. I will protect you. You don't have to go to any demigod. Кришна казва това в Бхагавад Гита също. Той казва: просто ми се отдай. Изостави всички други идеи. И аз ще се погрижа за тебе. Няма нужда да ходиш при който и да е полубог. And the idea, of course, also is that Krishna is like the root of a tree. И също идеята е, че Кришна, той е корена на дървото. And the demigods are like the branches and the leaves and the fruits and flowers on the tree. So when the root is given water, then everything goes to the different parts. You don't have to separately water the branches and the twigs and the leaves. А пък полубоговете, те са като клони, малки клонки и също и листа на дървото. Когато даваш вода на корена на дървото, водата автоматично стига до всички останали негови части. Но не е така, че когато поливаш другите части, те се подхранват. Yeah, so similarly, when Krishna is pleased, when we worship the Lord, then the demigods are also satisfied. They shouldn't become envious. И когато Кришна е доволен, тогава и полубоговете получават абсолютно всичко необходимо. Не би трябвало те да са завистливи. So in this pastime we will see that Indra, he forgets who Krishna is and he becomes envious. And why? How is this? They're stopping my sacrifice? And then he wants to punish the inhabitants of Vrindavan by not just pouring rain, but pouring torrents like a disastrous inundation. И тук можем да видим, че Индра, той обаче е завидял и започнал да притеснява жителите на Вриндавана. Не просто с обикновен дъжд, а той изпратил такава буря, която да причини изключително голямо наводнение. So now Krishna, he approaches his father and the older covered men who were arranging the sacrifice, and he just pretends to be innocent and, oh, what are you doing? Please explain to me. И сега Кришна отива при баща си, Нанда Махарадж и другите пастири и така играе ролята на напълно невинно дете и отива и попитва: за какво правите? Може ли да ми обясните? So then, yes, Nanda Maharaj will explain to him that the rainfall is due to the mercy of Indra. И след това Нанда Махарадж му обяснява, че дъждовете идват благодарение на Индра. So, without water we cannot produce grains. А без вода няма как да се произвеждат зърнени храни. And without grains we cannot live, and the cows also have to eat grass, so also everything grows because of sun and rain. Без зърно нямаме какво да едем и също и кравите, те зависят от тревата. Без слънце и без дъжд няма как да оцеляваме. And now it says here that after hearing this, Krishna, he speaks in such a way that to make Indra angry. И тук това, което се казва, че Кришна, когато чува това, изговорил такива думи нарочно, за да може да разгневи Индра.
So it says here, he suggested that they forego the sacrifice, forget about the sacrifice, and his reasons for discouraging the sacrifice performed to please Indra were two reasons. И той посъветвал да забравят за това жертвоприношение за Индра. И за да се спре жертвоприношението, той дал две основни причини за спиране на жертвоприношението за Индра. So first, as we said already, as stated in Bhagavad Gita, there's no need to worship the demigods for any material advancement. И първата причина е няма нужда да се обожават полубоговете, за да се осъществи какъвто и да е материален напредък. All results derived from worshiping the demigods are simply temporary. Всички резултати, които се постигат от обожанието на полубоговете, са временни. Yeah, and only those who are less intelligent are interested in temporary results. И само нискоинтелигентните се интересуват от временни резултати. Second, whatever temporary result one derives from worshiping the demigods is actually granted by the permission of the Supreme Personality of Godhead. И втората причина е какъвто и резултат да получава някой, това е благодарение на Върховната Божествена Личност. Yes, because the demigods are not independent. Защото полубоговете не са независими. Like ministers or government secretaries, they can only act according to the direction of the Supreme President or King or whoever is in charge. Както различни министри и други хора на основни постове в правителството, те не са независими, те действат според наставленията на министър-председателя или на личността, която е отговорна за всичко. So generally they know this and they're very conscious that Krishna is the one who is actually giving the permission. В повечето случаи те знаят това и знаят, че Кришна е този, който дава разрешението. But, here Prabhupada says, sometimes the demigods become puffed up by the influence of material nature, and thinking themselves all in all, they forget the supremacy of the personality of Godhead. Но Шрила Прабхупада казва, че понякога полубоговете те се надуват много с материалните богатства, които имат, и те забравят върховенството на върховната позиция на Върховната Божествена Личност. In Srimad Bhagavatam, it is clearly stated that in this instance Krishna wanted to make King Indra angry. В Шримад Бхагаватам се казва, че Кришна искал да направи цар Индра да го разгневи. Krishna's advent was especially meant for the annihilation of the demons and protection of the devotees. Появяването на Кришна било специално предназначено за спасяване на преданданите и унищожаване на демоните. King Indra was certainly a devotee, not a demon, but because he was puffed up, Krishna wanted to teach him a lesson. Крал Индра, той бил преданодарен, не демон, но понеже бил много се надул, Кришна искал да го научи, като му даде добър урок. So therefore Krishna first made Indra angry by stopping the Indra-puja, which had been arranged by the coward men in Vrindavan. Затова първото нещо, което направил Кришна, е да спре Индра-пуджа, която вече имало приготовление за нея в Вриндаван. So then the next paragraph it is explained how Krishna will speak karma mimamsa philosophy. И в следващия параграф ще видим как Кришна изговаря карма мимамса философията. Which is actually a kind of atheistic philosophy. Която е един вид атеистична философия. They don't accept these philosophers of karma mimamsa don't actually accept the supreme person. Карма мимамса философите всъщност те не приемат върховната личност. So their philosophy is you do your work and you get a result for it. There's no need for any god. Тяхната философия е извършвай си работата и ще получиш необходимия резултат. Няма нужда от никакъв бог. And also it means
because there's no need for any God, because if you don't work, then you don't get a result. So it doesn't really depend on the Lord. И защо това е доказателство? Защото ако не работиш, няма да получиш добър резултат. Няма да получиш никакъв резултат. Така че, защо ти изобщо някакъв Бог? Трябва да работиш, за да си получиш резултата. So, now Nanda Maharaj, he doesn't agree, and they argue that without satisfying the demigod in charge, one cannot derive any good results simply by material activities. Нанда Махарадж обаче не се съгласява с това и той казва, ако просто с изпълняване на своите задължения човек не може да постигне добър резултат, трябва да удовлетвори и полубоговете. And now Prabhupada, he says this is actually a fact. И Шрила Прабхупада казва, всъщност това е факт. And now he refers to the 7th canto where Prahlad Maharaj says, Prabhupada says, for example, it is sometimes found that in spite of first-class medical help and treatment by a first-class physician, a diseased person dies. И Шрила Прабхупада цитира от... You have to follow the text. It's easy. В Шрила Прабхупада цитира от 7 песен на Шримад Бхагаватам. Той споменава Прабхупада Махарадж и той казва как в болницата понякога, въпреки първокласната медицинска грижа, човек умира. It is concluded, therefore, that first-class medical treatment or the attempts of a first-class physician are not in themselves the cause for curing a patient. И в заключение можем да заключим, че въпреки първокласната грижа на докторите и също медицинското лечение, те не са причина за спасението на пациента. There must be the hand of the Supreme Personality of Godhead. Трябва да има ръката на Върховната Божествена личност. Sometimes it is found that in spite of all care by the parents, the children go bad or succumb to death. И също понякога можем да видим, че въпреки добрата грижа на родителите, понякога децата им умират. Therefore, material causes are not sufficient for results. Затова материалните причини не са достатъчни за постигането на добър резултат. There must be the sanction of the Supreme Personality of Godhead. Трябва да го има разрешението на Върховната Божествена личност. So we see that, yes, then Krishna, he argues against this idea of Nanda Maharaj. Then he says that the demigods give results only to persons who have that he says the demigods will only give results if the one executes his duties. И след това обаче Кришна това, което казва е, че полубоговете те могат да дадат резултати само на личност, която си извършва добре задълженията. So the demigods cannot give any good results for the person who has not executed the prescribed duties. И също полубоговете не дават добър резултат на личност, която не си извършва предписаните задължения. So therefore the demigods are dependent on the execution of duties and are not absolute in awarding good results to anyone. So why we have to worship them? Следователно, полубоговете не са така независими да дават добри резултати на някой. Те зависят от изпълнението на предписаните задължения на тези хора. Тогава защо е необходимо изобщо да обожаваме полубоговете? So this is still the Karma-mimamsa philosophy, next paragraph, that there's no need to worship the demigod Indra because everyone gets the result of his work. Продължаваме с... You just follow the text. Because I'd summarize sometimes. You just follow the text, you'll see. Продължаваме с Карма-мимамса философията. Кришна казва, ако човек си изпълнява задълженията, няма нужда да обожава който и да е полубог. So at the end of this paragraph, Prabhupada says that Krishna says, we belong to the Vaishya community and our proper duty is to farm,
to trade with the agriculturist produce and protect cows. Ние принадлежим, и в края на параграфа Кришна казва, ние принадлежим към вайшия обществото. Наше задължение е да протектираме кравите и да произвеждаме зърно. So then, down there, Krishna will also explain that the cosmic manifestation is going on under the influence of the three modes of material nature. По-надолу Кришна обяснява, че космическото проявление се осъществява под трите гони на материалната природа. And therefore he says the cloud is caused by the action of the mode of passion, therefore the mode of passion causes rainfall. Кришна казва, облака се образува от причина за облака е гуната на страстта. So then after that, няма нужда да обожаваме полубога Индра. And after the rainfall, the living entities derive the results, success in agricultural work. So then, what has Indra to do with this? А пък след като падне дъжда и хората получават този резултат и се осъществява производството на зърно, какво общо има с това Индра? So, even if you don't please Indra, what can he do? Дори да не удовлетворите Индрата, какво изобщо може да направи? So, now he makes him angry. Той сега вече наистина направо разгневил Индра. And then further down, Krishna says that actually our specific relationship is with Govardhana hill and Vrindavan forest and nothing more. И по-надолу Кришна казва, всъщност нашата истинска връзка е с Холма Говардан и с гората Вриндавана, а не с нищо друго. I therefore request you, my dear father, to begin a sacrifice which will satisfy the local brahmanas and Govardhan hill, and let us have nothing to do with Indra. Затова, скъпи татко, аз ти препоръчвам да започнеш пътя за обожаването на Холма Говардана и за горите около нас, и които нямат нищо общо с този Индра. So then the Maharaj wants to make a compromise that yes, we will arrange a sacrifice for Govardhana, but let us do also Indra sacrifice. И Нанда Махарадж искал малко да се направят компромиси от едната и от другата страна, и той казал, добре, няма проблем, ще направим такова жертвоприношение. Нека първо да свършим жертвоприношението за Индра. And Krishna says, don't waste time. You know, it's already, everything is arranged, just use that for Govardhan hill, forget about this Indra. И Кришна обаче казал, защо трябва да губим време? Всичко е готово. Тук приготвили се толкова много приготовления за Индра. Нека да направим жертвоприношението за Говардан. So then what can the father do? The child is insisting, then you have to finally do what they want to do. И какво можеш да направиш? Детето толкова много настоява и в крайна сметка трябва да направиш това, което той иска. So now Krishna gives instructions how to worship Govardhan hill. И сега Кришна дава инструкции как да се обожава Холма Говардан. Prepare very nice foods of all descriptions from the grain and ghee collected for the yajna. Направете много добри приготовления с зърнени и с гито, което е събрано за ягета. So this is not for vegans. Vegans, close your ears. Тук това не е за веганите. Ще ги помоля да се затворят ушите. Because you prepare rice, dal, halava, pakora, puris, all kinds of milk preparations, just as sweet rice, rabri, sweet balls, sandesh, rasgulla, and laddu, and invite the learned brahmanas to chant Vedic hymns and offer oblations to the fire. И така, това е това, което веганите не трябва да слушат. They will starve, you know. We have some cucumber. We have a separate hill from cucumbers. Anyway. Пригответе много хубави храни от всички видове зърнени храни и
еги такива, като от всякакви видове млечни продукти, като сладък ориз, рапли, сладки топчета, сандеш, расагула и ладо, и поканете учените брамани, които могат да възпяват ведически химни и могат да извършват други други задължения, свързани с огъня. And of course, this is also an instruction for the cooks. They should learn how to make all these things. И това също е инструкция за готвачите, просто да се научат как да правят, да готвят тези. You're a good cook, so not only bread. Now you have to learn how to make all this. Това готвач не само хляб трябва да правиш, трябва да се научиш как да правиш и тези приготовления. I mean, we really don't know. Well, little bit we know, but you can go on the internet and see there are pictures from Bhakti-yoga and of course Vrajadam in Hungary. When they offer for Govardhana-puja, it's like the whole temple room is full of preparations, mainly sweets, because Govardhan likes sweets. Може да не знаете, но ако отидете в снимките в Bhakti-yoga и също в Унгария, на практика цялата храмова зала е пълна с сладкиши. Защо? Защото те основно на този празник предлагат сладкиши, защото Говардан обича сладкиши. So we'll also have a small hill, a modest hill, but same idea. Gaurachandra yesterday he prepared. We'll see soon. И ние също имаме малко моделче на Говардан с различни сладкиши, които Gaurachandra направо вчера ги приготви, така че съвсем скоро ще може да видите. Then, of course, one should do more things. One should decorate the cows and feed them well, if you can do later on. И други неща има, които трябва да се направят. Кравите трябва да бъдат украсени и много добре нахранени. And then one should give money in charity to the brahmanas. There are not so many brahmanas, so you don't have any problem. Също след това трябва да се дават дарения на браманите. Няма толкова много брамани, така че не трябва да се притеснявате. So then, as far as lower animals are concerned, след това, such as dogs and lower grades of people, such as chandalas, there may also be given prasadam, such as prasadam. Също на нишите животни, като кучетата и чандалите, на тях също трябва те трябва да се почитат, като да им се раздаде много прасадам. So we have some dog here, and today he should get more what he normally needs. И ние също имаме някакви животни, тук имаме едно куче. And there's a cat also, so they can get some milk, you know. И котки има, също днеска те трябва да получат повече, от което получават обикновено. Yes, Mahaprasadam, so they'll go back to Godhead. Може да не Махапрасадам, така че те могат да се върнат обратно вкъщи при Бога. And after nice grass has been given to the cows, the sacrifice known as Govardhana-puja then shall begin immediately. И след като много хубава трева се даде на кравите, жертвоприношението е известно като Govardhana-puja, може да започне веднага. So he says that this sacrifice will very much satisfy me. И Кришна казва, това жертвоприношение много ще ме удовлетвори. So then, let's see. Yes, as Prabhupada explains that we see that even cats and dogs, they are not neglected. The cows we protect, but the other animals, we give them some food, but they don't live with you in the house. И тук по-надолу Шрила Прабхупада обяснява, че никой не би трябвало да бъде пренебрегван, дори и нищите животни, като кучетата и като котките, можеш да им дадеш прасадам, но не дей да живееш вкъщи заедно с тях. So then, he says here, the sacrifice known as Govardhana-puja is observed in the Krishna consciousness movement. И след това той казва, тук в движението за Кришна съзнание се следва тази Govardhana-puja. Lord Chaitanya has recommended that since Krishna is worshipable, so his land, Vrindavan and Govardhan Hill, is also worshipable. Бог Чайтания ни е препоръчал, че понеже Кришна е обожаем за нас и по същия начин неговата земя, Вриндавана, хълма Говардана също са обожаеми. To confirm this statement, Lord Krishna said that Govardhan-puja is as good as worship of him.
За да потвърди това твърдение, Бог Кришна казва, че Govardhana-puja, обожанието, е толкова добро, колкото и да обожаваш самия него. From that day, Govardhana-puja has been going on and is known as Anakuta. От този ден нататък Govardhana-puja редовно се чества и е известна като Anakuta-puja. In all the temples of Vrindavan or outside of Vrindavan, huge quantities of food are prepared in this ceremony and are very sumptuously distributed to the general population. Във всички храмове в Вриндавана и извън Вриндавана огромни количества храна се приготвя за тази церемония и в големи количества се раздава на хората. Sometimes the food is thrown to the crowds. Понякога даже замерват публиката с храна. And they enjoy collecting it off the ground. И хората се наслаждават да я събират от земята. From this we can understand that prasadam offered to Krishna never becomes polluted or contaminated, even if it is thrown on the ground. От тук можем да разберем, че прасадама, храната, която е предложена на Кришна, никога не се замърсява. Тя може да бъде ядена дори и да се събира от земята. The people therefore collect it and eat it with great satisfaction. Затова хората я събират и едат с голямо удовлетворение. So devotees should do this also. I mean, we don't throw it purposely. Преданните също трябва да правят това. Разбира се, не дей да я хвърляш умишлено на земята. But if something falls to the ground, it's prasadam, then don't just throw it away. Но ако нещо случайно падне на земята и е прасадам, не дей просто да го изхвърляш. Well, it depends on your consciousness. If you're not able to do it, but if possible, you should not throw it. Разбира се и какво ти е съзнанието. Ако не си способен да го направиш, какво може, тогава може би не е много практично. Но по принцип човек би трябвало да е способен да направи това. So then we'll summarize now a little bit because it's getting late. So they perform the Govardhana-puja, everything, all the population and the cows, everybody goes around the hill. И сега ще обобщим малко нещата, защото почва времето да напредва. За да започнат обожаването на холма Govardhana, всички го наобиколили холма. And then Krishna assumed a great transcendental form and he said that I am Govardhana hill. И тогава Кришна приел огромна гигантска форма, която казала аз съм Govardhana, аз съм холма Govardhana. And then he began to eat all the food that had been offered. И тогава той започна да яде цялата храна, която му е била предложена. And he used to say, give me more, give me more. И не само това, ами той казва, давайте още. So today, prasadam, you can take more than usual. И днеска вие може да си хапнете прасадам повече от обикновено. One day is not problematic. Един ден, ако е един ден, няма да имате чак толкова голям проблем. So you can eat twice or three times as much as normal. Може да си следете 2 или 3 пъти повече, отколкото обикновено. Maybe the ladies not, but Може би това не се отнася за дамите. always very careful with this. Anyway, so but Krishna definitely he has no problem. He can eat as much as he can eat the whole universe. Но за Кришна определено няма никакъв проблем. Той може цялата вселена даже да изяде. So of course then Indra sees that and he becomes angry. Разбира се, това, което станало е, че Индра видял това и той много се разгневил. So he calls for the Samvartaka cloud, a devastating cloud that is meant to at the end of the universe. Той извикал облака Самвартака, който е отговорен за разрушаването на света в края на вселената. So then, as we know, when so much rain and hail and it was becoming cold and everybody was suffering, so Krishna then took action. И знаем това, което се случило, много дъжд, градушка, много силен вятър, огромна буря и тогава Кришна трябва да предприеме някакви задължения.
He picked up Govardhan hill. И той това, което направил, повдигнал хълма Говардан. And Prabhupada says, just like a child takes a mushroom and use it as an umbrella. Прабхупада казва, както едно дете откъсва една гъба и я повдига и се играе, сякаш тя е чадър. He says, a frog's umbrella, because the frogs are small and they can go under a mushroom, it's like an umbrella. И Прабхупада казва такъв чадър за жаба, понеже когато малка гъбка, толкова малка, че жабата може да я използва за чадър. So, and he puts it on the small finger of his left hand, and just holds it up like an umbrella. И не само, ами Кришна поставя целия хълм на малкото пръстче на лявата си ръка и го поддържа просто като едно чадърче. And for 7 days, all the inhabitants of Vrindavan, the cows and everybody, they all took shelter under Govardhan hill. И за 7 дена всички жители на Вриндавана, те приели подслон заедно с кравите и всички други животни, приели подслон при хълма Говардана. And of course, because they have a very intimate relationship with Krishna, everybody was hoping maybe it will fall down, we have to help Krishna, and they put up their sticks and tried to hold the hill so Krishna doesn't have so much weight. И понеже цяла седмица минало и всички много се притеснили и си помислили, Кришна държи хълма в продължение на толкова много време. Може би по някакъв начин трябва да му помогнем, като сложим нашите пръчки и така помагаме в това той да задържи хълма Говардана. Because the special mood of Vrindavan is that nobody knows or is not conscious that Krishna is the supreme personality of Godhead. Защото специалното настроение в Вриндавана е, че обитателите на Вриндаван не са в съзнание, че Кришна е върховната божествена личност. In Vaikuntha they know he is the supreme Lord and everybody is very respectful. В Вайкунта те знаят, той е върховният Бог и всички са много уважителни към него. But Krishna likes to be like an ordinary child, so then he plays like that and everybody is covered by Yoga Maya and they also play as if he was an ordinary child. Но на Кришна му харесва да играе ролята на обикновено дете и затова и всички останали, те са под това влияние, че той е обикновено дете и той си играе просто като обикновено дете. But sometimes he shows his extraordinary powers. Но от време на време той показва свръхестествена сила. So in this case, yes, the hill, he can rest on his small finger of his left hand and, well, however he does it, he just can make it weightless or whatever, he can make his arrangements, he is the supreme mystic yogi. И затова той поставил хълма Говардан да седи на малкия пръст на лявата му ръка и той може да направи всичко, което се пожелае, защото той е върховният йоги. He can make whole planets float into space, so why not make a hill float on his hand? No problem. Той кара всички планети да плуват в космоса. Защо да не може да накара и един хълм да лети в него, да бъде в неговата ръка? I mean, why don't everything just falls down into the Govardhana ocean? They are heavy planets, I mean, How many kilograms does the Earth weigh? We can't even count, probably. Това са толкова големи и тежки планети. Как си мислите, защо те не потъват надолу в океана Гарбодака? Те са толкова тежки. Можем ли да пресметнем дори килограмите на планетата Земя? You can have any small piece of whatever, it will fall. No? Дори едно малко парченце от какъвто и да е материал да вземем и да го повдигнем и го пуснем, то веднага пада. Even if it's very light like a feather, it may go like this, but it will go down, unless there's wind, but normally by the law of gravity it will just drop to the floor. Дори да е много леко като едно перо, може малко по-бавно да падне, като го пуснеш, може наляво надясно така да идва, но ако няма вятър, в повечето случаи определено, то ще падне на земята.
even particles of dust floating in the air will have the tendency to fall. Дори и частичките прах, които летят във въздуха, те също имат тенденцията да падат долу. But there we have these huge planets, like the sun is up there in the sky, and we don't see it falling down. It floats. So how does it float? Но това, което наблюдаваме също, огромни планети, като Слънцето, просто си е там горе и не пада надолу. Как и това изобщо е възможно? So of course science will have its explanations, this law or that law, but then where the law is coming from? Who makes the law? Разбира се, учените те си имат тяхните обяснения, като казват този закон, другия закон. Но въпросът е, кой обаче е направил тези закони? Кой ги е сътворил? So again, materialists, it's just matter, it automatically happens. We don't know how, but it just happens. Разбира се, материалистите отново те ще кажат, не знаем точно как става, но просто нещата си се случват така, такива каквито са. So personalists say no, there's supreme intelligence and everything is coming from there. Но персоналистите казват не, има върховна интелигентност и всичко идва от там. So Krishna is that supreme intelligence and he can do anything he wants. He can have a very small form as a boy and he still can hold up a huge hill which generally will drop immediately. И Кришна е такъв. Той е върховната божествена личност. Може да играе ролята на малко дете и въпреки това да повдигне огромен хълм, който може веднага да падне и да смачка всичко. And he can expand in unlimited form, so Govardhana is another form. И също той се експандира в безкрайно много форми, една от които е Говардан. Okay, and he can play as a mother Yashoda's child and run away with tears in his eyes. Damodar. И също той може да си бяга и да си играе като Дамодар, сина, малкият син на майка Яшода. So this is the same month. This is the month of Damodar. We have Govardhana-puja. И в същия този месец имаме Govardhana-puja. All Месец right. на Дамодар. Any questions or comments? I have a question regarding prasada. Mm-hmm. Sometimes we see that devotee don't eat all what's in the plate and throw it. And That's offensive. имам такъв въпрос, свързан с прасадама. Понякога можем да видим, че преоданите им се раздава прасадам, но те не си изяждат всичко и изхвърлят това, което е останало. We never did that. We never do it. I mean, we were trained in a different way. И това е много оскърбително. Ние никога не правихме това. Ние бяхме, имам предвид, защото така бяхме обучени. Ние бяхме обучени по друг начин. First of all, don't take more on the plate than you really want to eat. Първото, което трябва да направиш е, не дей да си слагаш повече от колкото можеш да изядеш. If by some mistake you have more on the plate, then you just keep it until you are hungry again and eat it later. Ако заради някаква грешка има нещо в твоята чиния, което не можеш да изядеш, да си сложил повече, отколкото можеш да изядеш, тогава си го запази за по-късно и си го изядеш по-късно. You never throw that away. That means you have no Krishna consciousness whatsoever. Никога не го изхвърляй, защото това е знак, че нямаш абсолютно никакво Кришна съзнание. Then you think it's ordinary food, which is it not. So that means you don't know what prasada means. Ти мислиш, че това е обикновена храна, а тя не е обикновена храна, което означава, че ти не разбираш значението на прасадама. And those who throw away, there someday they will have less than they need. It's the law. А тези, които изхвърлят, такъв е закона, че ще дойде ден, в който те ще имат по-малко от това, което имат нужда. You waste today, you will starve tomorrow. Днеска пропиляваш, утре ще гладуваш. So be prepared. Подгответе се. Бъдете подготвени.
But anyway, so this is not a complete no-no. You never do this. Но никога не правите това. Any doubts about that? Има ли съмнение във връзка с това? Ами, нали има микроби, малки организми, които като фърлим примерно храната, да речем в кофта, нали? И тези микроби, те не получават ли благото от това, че е прасава? Или микроби, или също други насекоми. Някакво малко насекомо. He says, but what there is some insects and microbes when we throw the prasadam, they will eat. Isn't it that they will be benefited in this way? Yes, they will be benefited. You will be condemned. Да, те ще получат благото, но ти ще бъдеш проклет. Because your consciousness is not to benefit the microbes. It's just an accidental byproduct of your way throwing it. Защото като цяло съзнанието ти не е да дадеш благо на микробите, просто да се отървеш от пресадено. You're not so generous that, oh, I have to feed the microbes. Poor microbes. They are starving. So I will sacrifice part of my plate for these poor creatures. Ти не си толкова мил и да мислиш за тях и да си казваш, горките микроби, трябва сега да се гладуват. Нека да жертвам част от моята храна, за да мога да ги нахраня. Just see the rascal mentality. Вижте негодническия менталитет. You know you're guilty. That no, I did it for this reason. It's just false. Вижте, знаеш, че си грешен, че грешиш, обаче въпреки това си казваш, аз имах такава причина и такава причина, за да го направя. So hypocrisy and pretending is really one of the worst mentalities one may have. Един от най-лошите менталитети, които можем да имаме изобщо, това е лицемерието и претендьорството. Then it's very difficult to advance in Krishna consciousness. Тогава много трудно се напредва в Кришна съзнание. I mean, it's a small thing, apparently, but it's not. Изглежда външно, че това е нещо много малко, незначително, но не е така. Okay, next argument. Друг аргумент. Ами аз лично винаги следвам това, което Махарадж казва и сипвам по-малко, отколкото мога да изям, после сипвам допълнително. Влизам с чинията, но питам, понеже някой път примерно, може да се развали прасада. Yes, I follow. Yeah, okay, so always I'm eating Good. less and after, but sometimes we see the prasadam can be spoiled. yes. And why did it spoil? Да, и въпросът е защо обаче се е развалил? Ами защото примерно съм сметнал, че ще изям някакво количество, обаче нямам такъв апетит. Because I thought that I could eat more, but after I don't have so much appetite. So this again, it's your problem. Then you have to make an arrangement so it doesn't get spoiled. И да, аз точно това казвам, че направил си някакво действие, заради което той се е развалил. И тогава човек трябва да вземе да направи нещо, за да не се развали прасада. Okay, let's get this argument. You are now I can't take any more. It's impossible. Otherwise, I will throw up. So I have to stop eating. Okay, we accept that. Добре, приемаме. Кажем, че толкова много си ял, че ако още една хапка хапнеш и вече наистина ще трябва да го повърнеш. Добре, този аргумент го приемаме. All right. So now I have to keep it. So how many hours will you have to keep it until you are able to eat more? И сега трябва да го запазиш. Добре, колко часа са необходими, нали ти трябва да го запазиш, за да можеш отново да хапнеш? Will you be hungry after 6 hours maybe? Or 8 hours? А какво ще кажеш след 6 часа или след 8 часа? Probably, no? Най-вероятно. Will any preparation spoil in 6 or 8 hours? I am not sure. I have to think of something. In very special circumstances that happens. Няма такова приготовление, което да се развали в продължение на 6 или 8 часа. Разбира се, ако няма някакви специални такива обстоятелства. That means you don't have a fridge. Който означава, че нямаш хладилник. It's super hot. Или е много горещо. And it may
something with tomatoes. И си сложи и направил си нещо, в което има и домати. Then maybe. I will have to make the experiment, you know. Даже трябва да направим такъв опит. We know that if you have a sabji with tomatoes and you keep it in the summer without the fridge for a whole day until the next day, it will not become it's not that you cannot eat it, but it will be fermented. It will be fermented. И ние знаем много добре, че ако направим сабджи с домати и го удължим през целия ден, той не се разваля, обаче на следващия ден то не е така, че не можеш да го изядеш, но то вече е ферментирало. No, because of your negligence, you have an extra tapasya. Now you have to eat the fermented sabji. И понеже си бил пренебрежителен и не си взел мерки, сега си длъжен да изядеш ферментиралната сабджи. You will not die, eh? Няма да умреш, не се притеснявай. Maybe your tongue will protest. Може би езикът ти ще протестира малко. Yeah, that's your tapasya. You eat it. Но това ще е твоята тапасия. Трябва да го изядеш. And next time you make sure not 24 hours pass or you have a fridge. One of the two. И следващия път ти ще си сигурен. Или ще го изям цялото, или ще се взема хладилник. Or even better, don't take more than you need. And take half as you think. If you want more, you can always take more. But if you have more than left over, what are you going to do? Или още по-добрия вариант е не дей да правиш и да взимаш повече, отколкото имаш нужда да направи. Вземи или по половината, или толкова, колкото ти е нужно. Yes, it's a very simple formula. When you take half of what you think you want to eat. Даже вземи половината от това, което си мислиш, че можеш да изядеш. And after you finish that, then you decide, do I want more? И след като си вземеш, тогава можеш да помислиш, имам ли нужда от още? Maybe yes, so take a little more. Not satisfied yet, take a little more. Добре, взимаш още малко. Ако още не си удовлетворен, добре, вземи си още малко. You'll never have that problem that something is left over. И никога няма да имаш проблем, че нещо е останало. So just use your brain. Просто трябва да използваме нашия мозък. If you have one. Ако все още имаме. Well, Prabhupada used to say that maybe the brain is full of kaura, which is not bad. Kaura is... Шри Прабхупада ни казваше понякога, че нашите мозъци са пълни с кравешка тор, което не е чак толкова лошо. Кравешката тор не е чак толкова лошо. I would like to have my brain full of kaura. It's full of garbage, so, you know. Anyway, so just use your brain. Използвайте просто мозъка си. Okay, anything else? Има ли нещо друго? Само да кажа в моя More същата част. about prasadam? Today's prasadam topic. Днеска темите са свързани с прасадама. Да кажа в моя защита, че аз следвам всички тези неща, но също съм забелязал, че други партии изхвърлят прасадам, заради това задава въпрос. Да уточним всякакви детайли да се изчислят. I follow this rule, Yes, but I see that other devotees, they don't follow. So then, what can you do? You can tell them, if you can, and maybe you shouldn't tell them, otherwise they become angry. И тогава какво можеш да направиш? Може да се опиташ да им кажеш, обаче може би по-добре не да го правиш, защото те много ще се ядосат. You take care of your problem. Don't look at others' faults. You know, that's their problem. You can try to correct if it's your position, and if not, you know, tell somebody else who may be able to tell. И съсредоточи си върху себе си. Не дей да се опитваш да се съсредоточаваш върху проблемите на другите. По-добрият вариант е да се фокусираш върху твоите проблеми и за другите можеш да помислиш, може понякога да им кажеш или някой, който е в по-такава позиция, той да им каже. Yeah. Like now I've told everybody who's listening. Some may like it, some will not like it. Както сега в момента аз казвам на всички тук, които слушат. Някой може да хареса това, което го казва, някой може да не го хареса. What can be done? Но какво може да се бъде направено? What to do? Какво да направим? What can you do? You know, you can say, but then it's up to you to do. I will not force. You cannot force. I cannot force anybody. I will try to force myself. And that's already difficult.
Нали, няма нужда да насилваме някой насила да караме каквото и да е. Аз, примерно, се опитвам себе си да насилвам, нали, да се карам да правя такива неща. Дори и това е трудно. Дори и това е трудно. It's voluntary. Everything is voluntary. Yeah? Всичко би трябвало да е доброволно. But the reactions to our actions, that we cannot decide. That's coming from the superior authority. Но реакциите от нашите действия ние не можем да решим какви да бъдат. Те ще бъдат решени от по-висши авторитети. So, and reactions will be there. Don't think nothing will happen. That's, not very intelligent philosophy. Реакции със сигурност ще има. Не си мислете, че няма да има реакции на действията, които правите. Тази философия не е много интелигентна. Common sense also. Even in the material field, if somebody is wasting always, nobody appreciates that. Because if you think, I don't want this, and I just throw it away, especially food, it's very heavily criticized. This is not even from material point of view, it's not good. Дори от материална гледна точка, ако някой изхвърля храна от обикновените хора, това ще бъде критикувано и те го приемат като нещо, което не е много добро. Like sometimes shops do this, and then other people step in, and they collect, because they have a date of, until it's supposedly good. Expiration date. Yes. So then they get all this food stuff which has already expired, and they still use it for poor people, and nobody dies. It's just a law that until this date it's permitted to sell. After that day you cannot sell, but for so many more months maybe it's still okay. И можем да видим понякога в магазините, когато изтече датата на годност, те изхвърлят много нещата, но има хора, които събират всички тези неща и въпреки това те хранят бедните хора и можем да видим, че те не умират, защото тази храна тя може да остане даже след месец. So годна. shops they would throw it away, but Магазините others can събират, collect it, а други събират. So they will not sell it, but they can distribute it to people in need. И те не продават, но раздават на хората, които са в нужда. Okay. Okay, she have, I have already. Yes. Чувала съм, че когато ядем просадъм е грешно да се става, защото ще отидем в ада. Това така ли е? I have heard that when we take prasadam, you cannot stand up. You cannot stand up. Because we will go to the hell. Is this true? Walking around. So you look. Or walking. Yes. This is different. Well, Just taking prasadam during walking. so where does it say anywhere in Prabhupada's books? Can you show me? Може ли някъде да ме го покаже в книгите на Шрила Прабхупада? If you come and show me the quote, I'll accept that. Ако дойдеш и ми покажеш точно къде това е показано, записано, Otherwise, аз ще го приема. it's just an opinion of somebody that you heard and you think it's true. Иначе, това е просто мнението на някой, който си го е казал и ти си го приела като истина. Now, of course, if just by common sense, who will eat walking? Разбира се, ако погледнем, ако се придържаме към здравия разум, коя е тази личност, която ще се храни докато върви? Even from the material point of view, this is not recommended. Дори от материална гледна точка, това не се препоръчва. Even sitting down, but you're in anxiety and how you say, you have no time. That's not good either. Дори да си седнал, обаче You're in a hurry, I'm in a hurry. Дори да си седнал, обаче много бързаш и нямаш време и така си притиснат от времето и много бързаш и мяташ храната вътре, дори и това не е много добре. So one should be peaceful and no anxiety, no hurry, and honor prasadam.
thinking Krishna. Човек трябва да е много спокоен, в така благоприятна атмосфера, нали, да е така на спокойно място и да почете прасадама като Кришна. Eating, walking is only done by crazy people in Kali Yuga. Да вървиш да се храниш, това единствено може да бъде направено от лудите хора в Кали Юга. I've seen them, you know. Виждал съм ги. You can, if you go, Santiago de Chile, the temple is in a busy street, so there's a balcony and I can go and look down the street. И от храмното помещение има тераса, от която можеш да видиш вънка на главната улица какво става. And it's a student area. И там има много студенти. So every day at a certain time you can go and walk and look and you see lots of people walking and eating. И точно определено време можеш да излезеш на балкона и да погледнеш на улицата и да видиш много хора, които ядат докато вървят. They have this long bread, you know, with something in between. Sandwich. Type of sandwich, exactly. Има такъв вид сандвич, който е дълъг и вътре има някакви So. работи между хляба. Sandwich in one hand, В едната ръка сандвич, the cup of coffee in the other hand, в другата ръка имат чаша кафе. walking like, you know, really somebody's behind you. По начин сякаш някой ги гони отзади. And then, you know, И правят по този начин. and if you don't have these two, then it's your mobile phone and walking. This is how they live. И ако двете ръце нямат храна или кафе, тогава телефона е в тяхните ръце и те щракат на него и това е начинът по който живеят. No sane person will do that. Няма мъдър човек, който да направи това. So because everybody's a little crazy, so they think it's normal. Защото в днешно време всеки е малко луд, затова хората мислят, че това е нормално. So you may not go to hell, I mean, Може да не отидеш в ада. but you're already in hell, so you don't have to go to hell. Няма нужда за това да ходиш в ада. This is happening. So we are very fortunate we can sit down peacefully, you know, no cars, no anxiety, and just take prasadam. Not more than you need, or maybe today you can take. Затова ние сме много големи късметли, че сме на място, където може да си седим така спокойно, няма хора, които да ни притесняват, коли, които да шумят. Можеш да си седнеш и да си хапнеш спокойно, толкова колкото имаш нужда, не повече, а днеска може даже и малко повече да си хапнеш. All right. Any more prasadam questions? All right. Regarding Krishna described, make all kind of preparations, sweet rice, Yes. and feed the cows, Yes. and then you can start. Yes. This is. How is this practical in Kali Yuga? It may not be well. It may not be practical. Then in Manasa Seva, you do it in your mind. Въпросът е, Кришна казва толкова много приготовления, които трябва да се направят и да се нахранят и кравите. И тогава може да започне честването на празника Govardhana-puja. И Махарадж каза, ако да, може и да не може да се направят всички тези неща. И тогава в ума може да бъдат направени. Well, maybe have video or something today. You know, it's possible you find on the internet somebody who's feeding some cows. Или може или може да спуснеш някакво видео в интернет, да видиш някой, който храни крави. I'm sure you go on YouTube, you look feeding cows, and you find some video. You know. Отиваш в YouTube и пишеш хранене на крави. И със сигурност ще намериш много видео, на които се хранят крави. And probably there's a video about people going around Govardhana hill from Vrindavan, I'm sure. И със сигурност ще има видео на хора, които обикалят хълма Говардана в Вриндаван. Yeah.
So that's one of the few advantages Това of this technology. Това е едно от малките предимства на напредъка на днешните технологии. Yes, and we can transmit to others in other places, and so these are the few things that are good. И също можем да предаваме на живо от тук на различни хора, които са на други места. Yes. Everything has two sides. И това е едно от малкото добри неща. Всяко нещо си има добра и лоша страна. It's the world of dualities. Това е света на двойственостите. So something looks good, but there's always the other side. Също има нещо, което изглежда много добро, но винаги си има и лошата страна. Okay, he's practicing. Той още малък вече практикува. Okay. So you have to teach him Mridanga soon, right? Трябва съвсем скоро да го научиш на мриданга. We need Mridanga players. Определено имаме нужда от мридангисти. Okay, so can we stop? Please, of course. Хари Кришна, много ви благодаря. Yes. Сега ще имаме голям късмет да обиколим към Говардхан. Какво настроение трябва да го направим? Какво трябва да мислим? Как трябва да го направим, за да можем да задоволим самия Кришна, Гирирадж? Now we'll have an opportunity to circulate the Govardhana hill, and with what mood we need to do it just to please Krishna, which is Giridhari. I mean, we just think that Krishna appears in that form. Трябва да сме в съзнание, че Кришна се е появил в тази форма. And you can think, of course, of Govardhan as the place where the cows go, because it's Govardhan, right? Where the cows go to take all kinds of special grass that is flavored, to have special milk. So then you read Krishna book and you get some idea and can think about that. И също да сме в съзнание, че Говардан е той е холма на кравите и там е мястото, където кравите отиват, за да могат да си хапнат трева, която е със специален аромат, за да могат да дадат хубаво мляко за Кришна. И може да прочетеш също и нещо от Кришна Бук, да можеш още по-дълбоко да влезеш в настроението. And he has lots of pastimes on Govardhan. So. Много също различни забавления има, които са осъществени на Говардан. So if we know these things, then we can remember, and if we don't know, we just pay our respects and go around, and also beneficial. Ако човек знае тези забавления и всичко това, той може да го направи, но ако не ги знае тези неща, той просто с уважение може да го обиколи и това също е добре. Everything depends on the level of consciousness. We may be one reality, but people are seeing it differently. Всичко зависи от нивото на съзнанието. Може да е една реалност, но всеки я възприема по различен начин. Right? Even Krishna, when he appeared in the arena, then everybody, depending on their consciousness, they saw him as the Supreme Brahman, as a child, as a lover, as a friend, as death personified. И когато Кришна се появи в Матура пред всички, тогава всички го виждат като различна личност. Някои го възприемат като върховната божествена личност, други като върховния браман, трети като олицетворената смърт и така нататък. So we see the hill as a hill. Някой вижда actually Krishna is this form of a hill, like that. Някой може да вижда холма като холм, а друг може да вижда Кришна във формата на холм. He lifts it up, and Giridhari is the holder of the hill. Той го повдига и той е Гиридхари, този, който повдига холма. And the gopis say he's the best of Haridasas, of the servants of Hari. He's the best servant. Гопите също казват, че той е от най-добрите слуги на Хари. There's a whole verse describing this. Има цял стих, който обяснява това. So, depends on how much we know and how much we can appreciate, then we see that hill in one way or another. В зависимост от това, доколкото ние
сме напреднали до тази степен, можем да оценим нещата такива едно и друго нещо. Or you may just see when we have the hill halava and sandesh. That's also all right, you know. For some. Друга възможност е човек просто като обикаля да вижда, тук има толкова много халва и сандеш и други видове сладкиши. Това също е добре. Whatever. Където човек е стигнал, до там. All right. Shri Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Shri Govardhan Giridhari ki jai, Shri Gaurnitai Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Hare Krishna. Thank you. His Holiness Bhakti Gauravani Goswami Maharaja ki jai.